родината. Аз имам работа и в чужбина. Аз съм от 16 години в Италия. Имам работа в чужбина, ама исках тук, докато децата са ми по-малки, да съм до тях. Разбираш? Защото едното ми на 4 години, другото на 7. И иска да с двата родителя да живеят, докато са малки. Няма файда една майката тук, бащата в Италия. И това семейство ли? От ръководството на мината обвиниха предимни работниците, че саботират работата с болнични листове и обясниха, че по този начин били на постоянна загуба. Грубите сметки показвали, че при разходи от над 1 милион лева приходите били едва около 65 хиляди. Миньорите обаче имат и друго обяснение. Защо хората взимат болнични? То принудат, защото той не е вземал 2 месеца, 3 месеца заплата и се надява да го вземе болнични, да ходи някъде да поработи частно. Взема отпуската, аз не го крия. Ходи в Италия, аз работя, аз не съм мързелив човек. Васил признава, че работи в момента в България само заради миньорския стаж и пенсия. Аз съм се мъчил на дължен 7 години. Защо да не рискувам още 3 години, да си направя 10 за утрешния ден, ти виждаш по тия строителства, нито си горява, лъжите, в един момент нямаш нито осигуровки, нито нищо. Тук поне знаеш ден за 3. Това е. Ма ние само за това работим, за стажа. През следващата седмица предстоят нови преговори за съдбата на Родин Павино. Преговарящите уверяват, че ще се направи всичко възможно за продължаване на въгледобива. В случай, че това се окаже невъзможно, имало съгласие исканията на миньорите, свързани с трудовоправните взаимоотношения, да бъдат изцяло удовлетворени. След около час в небето над София ще литнат 1200 розови балона в памет на 1200 българки, които всяка година губят живота си заради рак на гърдата. Точно в 9 часа в Южния парк в столицата започва бягане под надслов "Бяха и с розова кола", като част от кампанията Световен месец за борба с рака на гърдата. В оставащите 2 седмици всяка жена, която желае, може да отиде на безплатен профилактичен преглед за превенция срещу рака на гърдата в една от 12-те болници в София и страната, които подкрепят кампанията. Инициативата е на първа АГ болница в София, Столичната община и фундация "Една от 8". Това няма да се случи на мен. Защо да се преглеждам? Нямам оплаквания и не намирам за нужно да ходя на лекар. Тези мисли са минавали през ума на всяка жена, преди да събере кораж да посети мамолог. Профилактичният преглед обаче се оказва най-сигурният начин за превенция на коварната болест. С разпределение в страната, да кажа, че нямаме